Добро утро, това са новините по света и у нас в 8. Частици от мощите на светите братия Кирил и Методий са в България. Днес с литийношествие ще бъдат внесени в катедралата Света Неделя. Там вечерта ще бъде отслужена и тържествена вечерня в памет на Методий и Кирил. Мощите на светите братия равноапостоли пренощуваха в Гигинския манастир. В 12 часа на обяд ще бъдат донесени до Митрополитската катедрала. Реликвата е у нас по покана на негово светейшество, българския патриарх Неофит, и се придружава от архимандрит Вартоломей, игумен на Светогорския манастир. Мощите ще останат в храма до 12 часа на обяд на 25 май. Държавният глава и вице-президентът ще участват в посрещането на светите мощи в София. Днес е аудиенцията на премиера Кирил Петков с главата на Римо-католическата църква Папа Франциск. Премиерът ще проведе разговори с италианския си колега Марио Драги. Българските представители ще присъстват на Божествената света литургия в базиликата Сан Клементе. И към войната в Украйна. Володимир Зеленски обяви, че се подготвя за максимална дипломатическа активност през тази седмица. В обращението си снощи украинският президент заяви, че ще вземе участие в дискусиите на форума в Давос. Той е разговарял с британския премиер Борис Джонсон, с когото е обсъдил износа на земеделска продукция от Украйна и вноса на гориво. Двамата лидери са говорили и за ситуацията с пристанището в Одеса, съобщи говорител на Даунинг Стрит. Украйна изключва прекратяване на огъня и териториални отстъпки в момент, когато Русия засили атаките в източните и западните части на страната. Под артилерийски обстрел са районите на Донбас и Миколаев. Австрия потвърди първия случай на маймунска шарка. 35-годишен мъж е бил приет в болница в Виена с класически симптоми на заболяването. Австрийските здравни власти се опитват да проследят контактите на мъжа. Повече от 80 случая на маймунска шарка до момента са открити в 15 страни в Европа, Съединените щати, Канада, Австралия и Израел. Вирусът е често срещан в части от Централна и Западна Африка. Не се разпространява лесно и протича леко. Въпросът беше обсъден на форум на Световната здравна организация в Женева. Генералният секретар на организацията Тедрос Гебриесус подчерта, че светът е изправен пред огромни предизвикателства, включително COVID-19, войната в Украйна и маймунската шарка. Пандемията със сигурност не е приключила, въпреки спада на броя на случаите след пика на вълната на варианта Омикрон, предупреди още генералния секретар на Световната здравна организация. Има ваксина, одобрена от Европейската агенция по лекарствата, която е срещу вариола и действа срещу маймунската шарка в голяма степен. Има и лекарствен препарат у нас, който се използва. Това обяви в денят започва епидемиологът доктор Христина Бацелова. Проследява се в момента каква част от хората у нас са вакцинирани срещу едра шарка. До края на 70-те години е прилагана ваксина, след това вакцинацията е спряна. Все още се изяснява връзката между заразените в Африка и европейските случаи. Заразяването става по специфичен начин, обясни още доктор Бацелова. Заразяването, то е по въздушно-капков механизъм. Отделя се вируса в аерозола, издишан, изкашлян, изкихан, при говор се контаминират повърхности. За съжаление се отделя и с всички телесни течности, така че могат да се замърсяват чаршафи, кърпи за миене на лице, кърпи за къпане. Съответно, най-голям риск представляват такива болни за семейството, т.е. близките в дома си и за медицинския персонал, който се грижи за тях. Иначе, така в обществото, разбира се, че има риск, но трябва да имаме по-близък контакт и по-дълготраен в така близко разстояние, за да се зарази човек. Не е чак толкова лесен за заразяване. Ако трябва да сме честни, в България има риск от морбили поради ниския вакцинационен обхват. Близо 900 000 домакинства в южната част на Канада останаха без електричество заради силна буря. Най-засегнати са провинциите Онтарио и Квебек. Загинали са петима души.
На моменти вятърът е достигал до 132 км в час. Бурята е повалила много дървета, нарушила е трафика и е нанесла щети. А какво време ни очаква у нас след секунди от Павлета Терзийска? За още новини следете и сайта ни bntnews.bg. Следващата емисия по света и у нас е след час.